Оле, сега каква възможност ми се отдават тук да видя поколенията на моите ученици. Дето тоненко бяха големи, когато идвах да ги уча тук. Ето го детенцето първо Тихомирчо, детенцето на Галито. Какъв войник е той тук. Ето тук друго. То с по-оренжър тук да го видя аз кой. Оле, той детето пък на Шенай. Оле, мале на бившата Силвия. На моята Силвия, тъй си я знам. Ето ги самите сега тук. Това е Цонев, моя... Я кажи стихотворението, Цонев. Няма да гледам камерата, айди. Кажи стихотворението тук бързо. Да. За София бързо. Айде, ти с него ме посрещаш на той. На рейса. Не ще да кажа Цонев стихотворението. Чакай сега, не си го спомням в момента. Фурия, София, какво беше там, как не си го спомниш? Зато и си ти София. Зато и те славя като Фурия, омагьосваш като магия. За всичко той си ти София. Така, точно те. Ето сега гинчанцето тук. Ето моето гинче. Ето сега, коя е тази тук разкошна красавица. Това е Цецито. Тя махна очилата да бъде разпозната. Цеци, що се сноси, ама мило? Ето още Миланка се задава на хоризонта. Чакай да я приближим, да я видим. Тая Миланка тук, хубавицата. Ето я на Миланчето. Хубавицата. Ето. Така. Сега тук на пейката са ето е Миланка тук, някой ако иска да я види, първата приятелка на моето гинче. Дето тя ми е частната секретарка, нали Миланче? Какво ти ма да кажа на гинчето, Миланчето го придава. Да, точно така. Така, ето е Миланчето, моята частна секретарка от Челнов. Тей, на Челновска. Така. Чакай сега, Цецето вече я заснехме. Гинчанцето, Цонев, ето Миланчето, тук ги заснехме. Сега. Тук следват моята ученичка, дето бяха бебета, когато аз дойдох в Челнов. Ето я тук Силвито, сега се казва Шенай. А това е Емито, дето имам снимче с него. На моята ученичка от педагогическо училище, малкото детенце на Сергей и сестри. Къде е Сергей сега, бе, мила? Брат ми е в Русе. В Русе? Така, хубаво. А това е твоето детенце. Как се казва твоето детенце? Я да видим. Еси. Как? Леси. Еси. Есито, ето го Есито. Ей така както то си стои майка си у поличката, така името стоеше в детската градина моята поличка. Сега тук Миланчето, да видим кого засенчва Миланчето. Засенчва, а тук Галито и преподава уроци по GSM. Миланчето тук се обучава. Ето го и Галито, моята любима, свръхлюбима ученичка. Моята любима учителка. Така, браво, Гали. Как ни научила на много неща. На много неща съм научила, Гали, и то с голяма любов. Я да видим тук лапитиите ли нещо правят. Нищо им няма те. С шмайзерите няма страшно за тях. И тук Милко, ето пак, Милко тук. С визитката. С визитката. Милко как много се радва на визитката. И най-важното, което ми обеща, че ми донесе Габито от дома на гости, ще ме доведе. Тя перфектно заела английски. Ето, намерих си учителка по английски. В четвъртък сме на курс. Ти ще ми се обадиш по телефона да се разберем кога ще приема да ми дойдете с най-голяма любов на гости. Ето го пак Галето. Галя, я кажи още нещо. Миналата година отидахме на един хотел във Варна и свирих Котешкия марш. Не съм го забравила. Стига, Гали. Горе акомпанимента или долу? На двете ръце долу на октавите. Значи не горе акомпанимент. Как ме нямало аз да направя? И се пея на моя син песничката, която ви ме научихте. Спи, синя, спи, мой юнак. Да, браво. Снимайте с певица. Ето още една тук певица. Това е Гата, моята много близка приятелка Гата. Чакай, че тук ми идиш на тъмно. Чакай малко, Гатя, тук. Тук ми идиш на тъмно, чакай. От тук ще обърни се насам, че тук ми идиш на тъмно. Я да те видя. Ето я сега, Гатя.
Гатито, дето много се обичаме с нея, Гатито, дето ми идва, нали ти ми идва на мероприятието в Русе. Така, да, ти беше едно от моите гостенки в, къде беше, в клуб номер 1, като бяхме, нали? Като въводи той е Айнур като въводи с колата, нали? Така, точно да. Ето я Гатито, можем да я приближим, можем да я отдалечим, от всякакъв ракурс да я вземем. Тук някакви лапитии се появяват, които не ми са познати. Те са родени, изглежда след... Я се обърнете, юнаци, тук да въведа. Те са родени след моето изчезване от Челнов. Сега ние тук цялата тая весела компания, която се вижда ето отдалече още веднъж, цялата тая весела компания чакаме рейс, за да заминим тая вечер в голямо съвпадение става с моето идване тук съвсем случайно. Да заминим. Къде отиваме, бе, Цеци? Я обясни сега. Къде отиваме сега ние с това? Я обясни тук. Къде отиваме?